не са малко хората, които в тази история виждат причината за последвалото отричане на Петър няколко години по-късно в тежкия момент. Но отношенията с зет-тъща са много специални отношения. Разказва се една история, едно семейство отишло до Божи гроб, до Израел и бабата се споминала, може би не издържала на типичните за тия географски черни жеги и пред нейния зет било поставено решението да организира погребението. И той отишъл в посолството и му предложили два варианта. Погребение на място $500, пренасене на тялото до родината им и погребение там, заради пренасенето цена $15,000. И без да мисли, зета естествено казва, че ще пренеса тялото в родината. И служител на посолството с типичната за служителите загрижена физиономия казва: вие сте отличен зет, такава грижа, такова внимание. Но той казва, всъщност има едно опасение, че има документиран случай, че един човек погребан по тези земи на третия ден е възкръснал. Ние не искаме да поемем този риск. Та любовта към тъщата, дали е достатъчно силна, за да кажем, че тя е повратната точка в пътя на Петър с Исус? Или пък шеговито може да кажем, че това е причината от този момент нататък Петър да тръгне с Исус, за да не е вкъщи при тъща си. Естествено, че тази история е много по-сериозна от това, а пък шеговитият елемент е само до толкова на място, доколкото ние всички знаем, че семейните отношения са сложна работа. И в семейните отношения няма правилни рецепти, няма нещо, което да кажем, че трябва да се случи по определен начин, и то да е сигурно, че ще се случи по този начин. Когато говорим за вярата и за начина, по който ние живеем в семейството си, с домашните си, с най-близките си, тогава изведнъж формалното, традиционното, външното губи своето значение, защото със своите най-близки, хората, с които се отнасяме, надявам се, най-открито и пред които няма тайни относно нашия характер и наличието или липсата на промяна в нашия живот, с тези хора можем да говорим много по-трудно, но много по-истински за вярата си, отколкото с непознати. Повечето хора, които разказват за това как споделят вярата си, разказват за това как на непознати говорят за промяната, настъпила в техния живот, след като са повярвали в Бога. И тези непознати много лесно могат да повярват. Зависимо от това колко сме сладкодумни и убедителни, или пък познавам един такъв случай за един човек, който разказва колко лесно хората приемат от него благата вест, защото той е толкова нахален и неприятен за общуване, че предполагам повечето хора се съгласяват само за да ги остави на мира. Но с нашите домашни нещата не изглеждат така, защото ако ние твърдим, че вярваме в Бог и че тази вяра в Бог е променила нашия живот за добро, то това няма да остане скрито за близките ни. И от друга страна, ако няма промяна в нашия живот, то този фалш, тази външна религиозна показност ще бъде разкрита най-лесно и на първо място от нашите домашни. Но да видим как дойде благата вест до дома на Петър. Дойдоха с Яков и Йоан в къщата на Симон и Андрей. Ние виждаме, че съвсем спонтанно, много бързо след, непосредствено след първата среща на Исус с неговите първи ученици, се сформира един екип за благовестие. И този екип не започна от другия край на света, каквото е любимото място за американските мисионери, а започна от дома на един от участниците. Щом имаме една блага вест, една добра новина, добра вест, каквото е Евангелието, Евангелие значи точно това, то няма ли да кажем тази добра вест първо на близките си? Нима на непознати
ще споделим къде има заровено съкровище. Или ще го споделим на хората, с които ни свързва най-много и които обичаме най-много. Но Петър сформира екип. Екип, който да му отпоможе в това да сподели вярата си със своите близки. Ако тъгувате за това, че вашите близки не вярват в Бога, сформирайте екип от хора, които да се молят за това. Аз съм сигурен, че милеем за вярата на своите близки. За тези наши близки, които не споделят тази вяра, която за нас е толкова скъпа. Ние сме склонни да потърсим подкрепа в молитва за заболяване или за това да си намерим добра работа или за някакъв друг проблем. Не искам да го омаловажавам. И здравословните проблеми, и работата ни, и други проблеми, с които се борим, те имат своето голямо значение в нашия живот. Но щом за тях сме готови да потърсим подкрепата от нашите брати и сестри в молитвата, не е ли още по-основателно спасението на нашите близки да бъде един такъв повод, в който да потърсим помощ в молитва, застъпване за един проблем, който е много повече въпрос на живот и смърт, отколкото, например, едно неизлечимо заболяване, защото в въпроса за спасението е поставен на карта не земния, а вечния живот на един човек, който иначе считаме за наш близък, за наш любим човек. След като сформираме екипа, е много важно да осъзнаем своята роля в него. Че другите са помощници, но ние имаме централна роля. Защото другите ще се молят, но ние ще се молим и ще действаме. И затова на първо място ние трябва да се научим да бъдем пример. Да бъдем пример в това какво прави вярата с един човек. Чувал съм много обвинения за това какво се случва в църквата или как изглежда живота на християните и с огромна болка и така трябва да призная, че голяма част от тези обвинения са напълно оправдани и основателни. От това, че всичко е въпрос само на показност или на някакви ритуалчета, които си спретваме тук в църквата, че си пеем песничките и си правим богослуженията така, както ни харесва или както е било винаги или някаква комбинация от тези две неща, или че се усмихваме един на друг обаче зад гърба си говорим неща, които не са заслушани. Когато църквата е обвинена в лицемерие, в повърхностност, в какво ли не е друго още, за жалост, немалка част от тези обвинения са основателни за немалка част от хората. Аз не искам да кажа, че всички сме лицемери и формалисти в нашата вяра. Защото църква като цяло не може да бъде обобщена с една дума. Всеки един човек има своята вяра и своя начин да я практикува и Бог единствен може да съди сърцата. Но преди да тръгнем да носим Богата вест до един човек, на който искаме това да се превърне в основа на живота, то трябва да видим доколко ние сме един добър пример за християнин, един добър пример за промяна в живота. Защото преди да проговорят думите ни, говорят и не само крещят делата ни. Посланието на промяната, посланието на спасението е на първо място посланието на променения живот, а не на правилните думи, които действат като някакво заклинание, като вълшебни думички. Естествено, че е много по-просто да кажем, че благовестието е въпрос на правилни тези. Но моето убеждение е, че благовестието, успешното благовестие е преди всичко въпрос на автентичност. На това наистина да носиш в себе си, в ежедневието си тази блага вест, която иначе устата много лесно изговаря. Третата задача, която имаме след формирането на екип и осъзнаване на нашата роля, е да осъзнаем връзката между вярата в Бог и всичко останало в живота. Вярата в Бог не е изолиран остров насред океан с грижи.
Когато виждаме болест, когато виждаме нужда, когато виждаме страдание, не можем да говорим за вяра чисто теоретично. Без тази болка, нужда или страдание да ни докосва или да ни кара да се опитаме да направим нещо, за да откликнем на тази нужда. И ние виждаме, че Исус след дълги проповеди хранеше хората. Или преди да започне да им говори за небето и за спасението, изцеляваше болните им. Защото някак са тези нужди не можеха да го оставят безразличен, не можеха да го оставят да си бъде просто един рецитатор на красиви фрази. Или пък философ, който отвъд, надскачайки материалното и земното, говори за някакви небесни неща. И ако Исус ни е пример в морал, в ценности, в поведение, то би следвало да копираме и този негов принцип. Да ни интересува, да ни е болно и мило за целия човек, а не само за душата му. Защото човек е една цялост. И когато един човек страда в своето тяло, той много трудно би достигнал до това да се погрижи за душата си, защото болката в душата е много по-неосезаема от болката в тялото или болката на грижите, на притесненията. Не че можем да решим проблемите на всеки човек. Често сме говорили, особено в библейските часове, за опасностите и проблемите, свързани с милосърдието и с това колко е лесно нашата милосърдност да бъде възприета като нещо, което сме длъжни да направим и как хората на драго сърце да злоупотребяват с това. И ако на вас това ви се случва от време на време, трябва да ви кажа, че ден не минава от седмицата, без да влезе поне един, понякога са много повече от един на ден. Хора, които ми обясняват как църквата е длъжна да реши техните проблеми и когато им отговорят, че църквата няма как да реши техните проблеми, те започват да ми се карат, че ние защо не сме християни, че ние не правим това, което сме длъжни да правим. Едното и другото върви ръка за ръка. Грижата за човека в неговото битие, в неговото ежедневие и грижата за неговата душа. Би бил неадекватен един съпруг или една съпруга, която говори за спасение и се моли, но не се грижи за дома си. Ние ще кажем, че това е един духовен хахо, който само говори библейски неща. Лошото е, че има и немалко такива духовни хаховци. И това не е абстрактен пример, за жалост, много реален пример. За да бъде нашето благовестие ефективно, то трябва да бъде автентично. Ние виждаме изцеление. Изцелението е един голям проблем. Проблем е, защото не малко от вярващите хора са болни. И много лесно от връзката между изцеление и вяра се правят криви изводи. Много лесно можем да обвиним болния човек, че той е виновен, т.е. че това е наказание от Бога за неговата болест. Ние можем да видим вина в самия него или пък слаба вяра. Това обикновено са двете най-често срещани обвинения, че един човек не е изцелен от Бога, защото няма достатъчно вяра. Видиш ли, ако имаше достатъчно вяра, щеше да сложи на Бог четала на врата и Бог няма и къде да извърши изцелението, което се изисква. Но истината е, че Бог допуска страдания и болести в живота на много хора. И не всички от тях Той изцелява. И това е една горчива хапка за нас християните. Защото ние говорим за един милостив Бог. Но много лесно превръщаме този милостив Бог в една фея, която сбъдва желания. Една фея, която винаги ще размаха своята вълшебна пръчка и ще се случат хубавите неща. Но след подобни съдища винаги идва събуждането и виждаме, че в реалността не е така. Че вярващите хора страдат и дори, може би не съм прав с наблюдението си, но имам такова наблюдение, че Бог допуска в живота на вярващите хора понякога повече страдания, за да се формира тяхната вяра, за да бъдат изпитани като през огън, а огън не е за удоволствие и за топлина, а той изгаря.
изгаря сърцето, изгаря съвестта на човека, може би разколебава вярата му, но толкова доколкото да изпита дали е истинска. Защото е много лесно да вярваме в Бог, когато всичко е наред. Когато можем да си внушим и да се успокоим, че ние явно сме много добри християни, щом всичко е наред в живота ни. Но в момента, в който се сблъскаме със страданието, те илюзии и тази евтина вяра не издържа. Може би точно страданията, в частност болестите, но страданията най-общо в цялост, са тези, които най-градивно съдействат за развитието на нашата вяра. Защото, ако си спомним от нашия собствен духовен опит, най-искрено, най-постоянно, с най-много вяра ние сме се молили тогава, когато ни е боляло. Дали тялото или душата ни, или ни е боляло за наш близък. Но когато нещо не е наред, ние сме много по-близко до Бога, отколкото когато всичко е наред. И от друга гледна точка, ако Бог ни обича и иска ние да имаме силна и жизнена вяра, Той ще допуска в живота ни от време на време нещо да не е наред, защото иначе нашата вяра би залиняла. Но това е моето подозрение или моя ход на мисли. Най-лесно е да погледнем Евангелията и да видим, че всички болни, с които влезе в досек Исус, бяха изцелени. Но ние нямаме Неговата сила. Ние нито можем да нахраним всички гладни наведнъж, нито да изцелим всички болни, но можем да покажем любов. Можем да се погрижим за болния. Можем да поговорим с човека, сблъскал се с проблем, дори без да можем да решим неговия проблем. И с това мисля, че ние много повече ще се доближим до това, което вършише Исус и до това, което Той иска ние да вършим, отколкото ако се упражняваме като начинаещи магьосници и си мислим, че е в нашата сила да вършим свръхестественото. За мен е по-голямо чудо, когато един мразещ, егоистичен човек се научи да бъде състрадателен, да обича и да се грижи, отколкото ако всички имахме дарбата да изцеляваме или да вършим други чудеса. При все, че би било много хубаво. Няма да имаме болни близки, приятели, ще имаме много почитатели, много хора ще дойдат в нашата църква, ако всички болни оздравеят, представете ли си, всички хора, които в момента са в болницата, биха дошли в нашата църква. Но живота на вярващия не е такъв. Живота на вярващия не е нанес от фокуси и знамения, а един път на изстрадано изграждане. Интересно какво се случи по-нататък в историята след изцеляването на тъщата на Петър. ...35 стих от пасажа гласи: на сутринта, когато беше още тъмно, стана и излезе и отиде в уединено място и там се молеше. Ако има причина в нашия духовен живот нещо да куца, това е недостатъчната молитва. Ако има причина, поради която ние не сме сигурни във връзката си с Бог, или по-страшното е, ни ни пука дали изобщо тая връзка с Бог е наред до момента, в който тя не ни потрябва да я употребим, да я консумираме, то значи ни липсва молитва. Не знам каква част от нашия ден сме склонни да отделим на молитвата. Молитвата, естествено, далеч не може да бъде оценявана количествено. Не мисля, че един човек, който повтаря кухи фрази в разстояние на няколко часа, се е доближил повече до Бог, отколкото един човек, който в отчаянието се е изтенал пред Бог, дори да му каже една дума. И все пак, молитвата, мисля, е изключение, а не правило в нашето ежедневие. Не говоря за молитвата преди храна, в която аз лично шеговито намеря нещо много превентивно, т.е. когато не сме сигурни в качеството на храната, ние едва ли не почистваме или гоним опасностите от нея, а пък когато забравим да се помолим преди храна, явно сме били достатъчно гладни или сме имали доверие на готвача. Нещата не са толкова примитивни. Говоря за връзката с Бог, която ни кара да го търсим,
както ние търсим контакт с хората, които обичаме и които ценим, гледаме да се чуем с тях не просто веднъж в месеца или не да потърсим контакт тогава, когато са ни от полза и можем да ги употребим, а ние гледаме да се чуем с тях поне няколко пъти на ден, защото общуването с тези хора ни е приятно. Така и връзката ни с Бог. Бог не е един, чиято близост и че общуването с когото трябва да търсим само тогава, когато има какво да поискаме от него. Самата връзка с него е не средство за постигане на някаква цел, а това е наградата, която ние получаваме. Наградата от общението с Бога е самото общение с Бога. Със сигурност всички наши неуспехи можем да ги обясним с липсата на молитва. Ние предпочитаме да обясняваме успехите си с личните си качества, с трудолюбието си, с способностите си, но и там бих сложил молитвата. Ако нещо сме постигнали като вярващи хора, пък и не само като вярващи, като хора в своето ежедневие, в своето кариерно развитие, в каквото и да е, с което се захващаме, за всеки успех има молитва и за всеки неуспех има липса на молитва. Трябва да ви призная, много съм се чудил защо точно на Исус му беше необходимо да се моли. И не мога да си отговоря на този въпрос. Защото ако ние хората имаме някаква нестабилна и нуждаеща се от подновяване връзка с Бога, то Исус беше и е част от триединния Бог. И без да мога да дам отговор на въпроса защо Исус се молеше, мога само да подчертая факта, че Той се молеше. И щом за Него това беше нещо необходимо, нещо, което му носеше не сила, защото е отслабнало, а което беше част от Неговото ежедневие, то колко повече за нас, в нашата слабост и духовна немощ, ние се нуждаем от молитва. Нуждаем се от молитва преди, по време и след като сме служили на Бога. Нуждаем се от молитва за да подготвим това, което ще направим за Бог. Когато го правим, ние се нуждаем от Божията подкрепа. И след това ние се нуждаем от това да не забравим да благодарим на този, чрез когото всичко е възможно. Защото мисля си, че неуспехите и успехите на християните са еднакво опасни. Много е лесно да обвиним Бог или да махнем с ръка и да забравим за Бог тогава, когато нищо не се случва в нашия духовен живот. Но аз си мисля, че е много по-опасно тогава, когато постигнем нещо и преживеем нещо, или когато една църква много се развие и започне много да си вярва. Когато гордостта успее да унищожи всичко, което сме постигнали като християни, мисля си, че това е най-сладката победа за силите на злото. Тогава, когато не успява да разколебае вярата ни, а когато насред хубавата ни вяра, насред подредената градинка на духовния ни живот, силите на злото успеят да посадят гордостта, тогава смятам, че победата на тези сили в нашия живот е най-сладка и за жалост Бог е най-натъжен. В нашия живот като християни са много знакови моментите, в които се молим. И може би много са знакови нещата, за които се молим. Не знам дали се молим повече за хора или повече за неща. Дали се молим повече за себе си или повече за другите. Разпределянето на молитвените ни нужди е точно толкова показателно за нашия характер, колкото, например, разпределянето на личния ни бюджет. За това, за което си харчим парите, много силно и ярко говори за това къде е сърцето ни. И независимо, че по съвсем друг повод четем думите, където е съкровището, там е и сърцето ти, аз бих перефразил тези думи във връзка с молитвата, където е молитвата ти или за това, за което се молиш, там е сърцето ти. Да се молим за другите, но да се молим не така, както
се споменават имената на хора в някои църкви срещу заплащане, да изредим един списък с имена и да си помислим, че сме се помолили за тези хора. Но наистина грижите и проблемите на тези хора да са ни на сърце, или пак се връщам към началото, да се молим за своите близки и да се застъпваме за близките на своите брати и сестри да намерят пъти към вярата. Това е добрият пример, който си струва да следваме. Исус по друг повод ни дава един практически съвет да имаме своя тайна, малка стаичка, в която да се молим. Естествено, че това не е място, а това е отношение. Защото може би има хора, които живеят толкова натясно, че дневната им е една тясна малка стаичка и нямат втора стая. А може да има хора, които живеят толкова на широко, че и най-малката им стая да е прекалено широка, за да не се почувстват сами. Но да отделим време само на Бог, само застанали пред Него и да Му кажем това, което ни е на сърце и да го правим редовно. Според мен това би променило начина, по който ние гледаме на Бог и на вярата. Не знам дали сте познавате това усещане, най-вероятно го познавате, когато се окажете на четири очи за известно време с някой, с който нямате какво да си кажете. Много тъпа ситуация. И излизането от тази ситуация е с това да почнем да говорим празни неща. Почваме да си говорим за някакви глупави, повърхностни теми, които е абсолютно ясно, че не касаят нито една от двете страни. Молитвата може да изглежда така. Чувал съм молитви, които не ми се слушат. Не ми се слушат, защото не казват нищо. Молитви, които повтарят някакви фрази на ханаански език, на езика на Библията. Голям смях ме напушва, когато слушам как хора се молят с павловия език. Цитират там или повтарят някакви фрази от Библията, вместо да кажат на Бог какво им е наистина в сърцето. Защото Бог ги знае тези думи, то си е Неговото слово, няма какво с Неговите куршуми да го гърмем. Бог иска да чуе нашият собствен глас, който има какво да му каже. И съм сигурен, че молитвата ще направи чудеса с нашите близки и дори да не ги излекува от болестите им и дори да не направи това, което не си иска да се случва, всичко да бъде наред, всички да бъдат здрави, богати, успешни, щастливи. Ние ще видим, че Бог може много повече тогава, когато го опознаем по-отблизо, по-нефективно. Защото се опасявам, че в големия брой случаи ние знаем за Бога, без да го познаваме. И ще завърши една история за мисионери в Африка, които наблюдавали начина, по който хората там се обръщат от техните езически вярвания към християнството. Забелязали, че те много насериозно взимали призива на Христос да се молят уединено и вярващите хора в това село имали такава практика да си намерят всеки едно отделно място в гората, където да се моли сам. И тези мисионери станали свидетели на един много прост, много съдържателен разговор, когато един от селото казва на друг от селото: брате, виждам, че много трева е поникнало по твоята пътечка. Колко трева е поникнало по нашата пътечка на молитвата, съм сигурен, че само Бог знае. Защото там качествените и количествените стойности са видими само за Него. Но съм сигурен, че тук може да бъде приложен с пълна сила принципа на меч пух, колкото повече, толкова повече. Колкото повече молитва има в нашия живот, толкова повече неща ще се случват. Няма нужда да се притесняваме, че тая молитва ще е напразно, или пък, че тя няма да бъде чута. Няма такава молитва, която е празна, непродуктивна и нечута от страна на Бога. Така че нека да не се залъгваме, нека да не си мислим, че нещо ще изгубим или ще се минем, когато се молим, а да използваме тази молитва
по примера на Исус, молитвата в уединено място. Такъв е пътя. С хората около нас, с нашите брати и сестри, през дума ни към мястото за молитва. Това е пътя на днешната история, който път едва след уединеното място може да продължи, както сам Исус каза, да идем другаде, в близките гречета и там да проповядваме, защото за това съм излязъл. Затова е дошъл Исус, затова праща и нас. Да стигнем до целта, но да започнем и да преминем през тези първи стъпки. Нека Бог да ни благослови. Пожелавам на всички ни благословение и успех в това да споделяме своята вяра с нашите близки. И знам, че немалко от вас се молят за своите близки, надяват се, мечтаят да ги видят в Божия дом. Моля се Бог наистина да чуе тези молитви. А за да ги чуем, може би трябва да му ги казваме малко по от сърце и често, за да може наистина да се случи нещо в този аспект. Сигурен съм, че най-доброто в нашите домове предстои тогава, когато от сърце се молим за нашите близки, защото молитвата никога не остава, не се връща празна. Нека Бог да ни благослови. Амин.